Здравейте! Ето че и Испанската Ла Лига закрива сезона, или по-скоро не сезона, календарната 2022 година с мачове на връх нова година на 31 декември. И то днес какъв да е двубоя с каталунското дерби между Барселона и Еспаньол. 1-1, първо по време краен резултат, защото смятам, че домакините ще спечелят убедително и категорично. Голямата липса за Барса е наказанието на Роберт Левандовски, който ще заради червения картон в последния матч преди прекъсването на получи срещу Осасуна и ще липса на Шави в следващите три двубоя, включително и този. Смятам, че Барса не би трябвало да има проблеми. Води с две точки в класирането, постигна 4 поредни победи в последните си 4 мача. Битката ще бъде тепърва много жестока с Реал Мадрид, така че нека да стартираме с 1-1, първо по време краен резултат.